Здравейте, играем Brawl Stars, абонирайте се с камбанката и дайте по един лайк, ще играем Brawl Stars с всичките ми герои. Първо играме с Шел. Хайде, трябва да играме 60 игри. Как ще се случи, бе? Хора, ще го направим. Играме 60 игри с това. 60 игри правим. Или правим 600 000 лайки. Ама хора, много се извинявам, защото не се е видео. Сега играем с Шел. Шел. Там вънка работят за това студио. Как убиха? О, не. Мръва. Леле, хора, леле. Това е с първия игра. Спечелихме и сега играем с Нита май, не знам. Винаги нямам късмет. Сега играем с Нита. Как се подредим, така ще играем. Хора. Не знам как ще играем 60 гол. Да си изгубя 60 купи. Или брава сега представя 700 купи. Надолу. Какво се случва, бе? Хора, заби ми играта. Хора, нещо се случи. Леле, нещо се случва с играта. Хора, заби ми играта някак си. Нямам интернет, бе. Хора, ще спрем за малко. Хора, аз умрах, бе. Да, бе, не може да се пусне интернета. Да, играем още една игра. Сега ще играем. Какво? Дари се обратно. Пак играем с Нита. Оу, не. Вижте аз съм с най-тъпия. Абе, кой пуска тая музика, не знам. Не ме убивай! Умирай, не интересува. Хора, трябва да спечелиме купи, сега представя си 455 да спечелим. Или да загубим. И аз ще бъдем до там. Да се пак нещата ще ги печелим. О, не. Първият ми е бит. Хора, чакай малко си да се заредим. Нямаш право да идваш, ма. Нямаш право. Нямаш. Не, спри. Не, бе. Да, спри да ме удръж. Ще бия. Ма то сме само 4 и те ще ме убие, бе. Браво, бе, Филип. Уби. Не. Ще хвърля моят тигърче. Моето тигърче ти хвърля. Убих един честно. Двама убих. Хора, убих един. Не. Идва, ще ме убие. Ама аз съм получат. Не. На първо място. Нищо, просто си записвам видео тук. Сега трябва. Какъв е ножът? Ние трябва да правим на там. Вече разбира. Хора, вижте какво се случва.
То ми се пара ход, бе. Нещо хубаво. Това ми е за първи път. Язва. Това ми е за първи път. На мен никога не се паща. Сега играме с третия герой. Играме сега 3 игри. И остават само няколко, не знам какво остават. Хорошо, трябва да играме някакво бързо. Играме само Шон Шаудъл. Забрахме името. Шон Шаудъл. Не знам как. Забрахме името, защото аз съм накачен видео от някакво. Ако имам купа, печелиме. Имам купа, печелиме най. Печелихме! Не знам как се случи. Що викаш така, бе? То май не ми е. Хора, до края на видеото ще ви кажа кой ми е най-любимият герой. Сам Даруда е там най-любимият ми герой. Да, имам накрая само една изненада за вас или май вие усетихте? Да не усетихте. Да, пускай да го качвам, ама той нищо не се случи. Пускай да го качвам. Аз винаги съм уръпа. Точно. Убивам те! Не, хора, дано да получаваме ама ние получаваме купива, ние сме на 6-то място. Как ли? Печелиме купи. Аз без това сега съм сам, защото всичките са навънка. О, не. Хора, видеото вече е 7 минути. Това видео вече е до 7 минути. Айде да време нещо, дали можем да отворим тук. По-хубаво да не отваряме, да сме по-бързи. Победихме, сега сме с това. Сам дано да не играем с Dynamite. Хора, Dynamite го препускаме. Защото Dynamite не ми харесва много. И верно хора ще го препускам, но не трябва. Аз да не играм никога с него. Не ми се игра с него. С Грок, с стария скин, леле, колко добре стана. Хора, Брок ми е любимия почти, ама не той чак. О, не да точно. Тя ще ме убие. О, не. Даун да получаваме точно. Ама нищо не. Давайте нищо. Играме само една игра с всичките герои, ама с Нита играхме 2, защото ми заби. Не, вече сме на 6-тия герой, не на 5-тия, вече сме точно на 6-тия. Хора, обърквам се на пру. Какво се случва? Всичката ми казва вместо Сон Шандол, казва Шон Шаханино, Шахшаханино. Сам дано да не ми види някоя моята стринчка, защото ще ми пребият бой. В училището. Ама няма да ме пребият бой, бе, аз съм по-добре. Аз се спомням по футбол, като играем. По физическо. Понякога, като нямаме физическо, излизаме навънка и играме. Аз съм първи клас, не знам как така имаме физическо футбол. Да, па съм с... О, чакай, тук има някой. Хора, защо сме трима, аз ще спечелям вече играта.
Не знам колко бързо минават минутите. Ура! Уй! То са 4. Ние сме пит. О! Те двамата се бият тук. Леле, как го би? И сега па и другия съм убил. Хора, вече сме на първо място. Пак се върнах на Brawl Stars. Хора, ако стигнем... Колко лайка казах? 16 000 лайка ще... Пак ще играем Brawl Stars. Сега сме с... Барли. Сега сме с Барли. И не знам как забравях аз на всичките мутации си. Ама те нямат мутации, бе, вече са свършили мутации. Аз няколко месеца не играм. Хора, аз да па имам и червени. О, не. О, хора, нищо. Само по една игра играме. И хора, сега сме с Поко. По-леко. И хора, може да се абонирате с камбанката и дайте по един лайк. Хора, започваме играта. Да, но виното не ми се запише. Съчинчката ми не знае това, канала ми. Тя знае само тиктока ми. Ако ми искате тиктока... Аз да па нямам тикток, това е на майка ми тиктока. Леле! Той не е добър на хора. Той не. Оле! Леле! Мерси, Ембър. Ембър, ти си моя приятел. А ти... Ембър ме един, като ми става моя приятел. На пето място сме добре, хора. Ох! Как ще се ударих тук? Хора, още 10 тук не остава и взимаме с старт дроп. Хора, хайдете! Ама аз играем със същия герой, хора, ще спрям сега, видите. Чакам. Но хора, вие няма да чакате. Да, хора, чао. Хора, аз ще се записвам. Хора, върнахме се сега. Ето, аз нали ви казах. Старт дроп. Супер лер. Ама аз пък кара отивам, не знам. Ето тук сме. Вече ме се сложа. Хора, забрали се всичките минута, малко чете. Първи клас знае да чете на английски. Хора, ние да па не играем физическо по това. На футбол. Физическо футбол. Не играем. А ние просто тренираме, играем. Оля, брат, тъжби сега ме убиха. Нищо, само една игра играем. Не играем 60 игри. 80 даже. Не играем 60 точно. Дай на майк ще го правя. Чак, искам да сменя това. Само, защото да съм печел. Що е Дол Джес? Хора, преди ние имахме едно кученце малко, което се казваше Джеси. Сега изчезна. Изчезна, нека е. Сега го няма. Дали на главата си ударих. Хора, извинявам се.
Защото така викам, още се удари глава. Напръс бе, нагаси! Събудих. О, не. Умирай! Не те искам. Бегай! Би го, моля те, Роза. Защото преди малко играх с теб. Браво на кучето. През Доуджас. Фани го, Джаси! О! Сега сме на второ място. Съм шандал. Алюминиум. Лелей. О! О, не! Бивам те! О, не! Бе, ти защо ме уби? Джеската ми. Джеската ми уби. Уау! Стар дроп. Нещо ще ми даде ли за победата? Ето да. Хеле, моля ти, където преди малко ги съсипах. Първо сега да ви кажа, имам нов акаунт. Тук може да влезнете на най-добрите. Такова. Само в дано да познаете. Само аз съм. Познайте това името. Няма да бъде ангел, защото не мога да се смена името. Преди бях малък за това. Така смешка и така как гледате така. Това ми е името, защото преди така си написах името. Беше ми фри, после сега е 60 джема. Хора, някой ден ще променя името, ще го напиша на английски. Аз имам така, друг телефон, още малко ще имам друг телефон. Хора, ще имам май нов акаунт, да имам нов акаунт на YouTube. Не бе! Не мога бе, много ти се моля. Абе, защо не го отсървам? Не, брат. Ние ще получим тук. Казвам! Винаги получвам аз купи. По-леко го губа. Дай на майка, чао, не ми трябваш. И после всичките, където ги имам, ще ви кажа. Аз още малко. Хора, видеото е 17 минути. Сега сме 17 минути. Не знам, от 7 минути отирахме сега 17-10 минути. По-нагоре. Сам да се... Един ме повтаря. Хора, видяхте ли един как ме повтаря? Не мога как да го повторя, защото аз не знам как. Още съм малък. Палес. Ой, ще си филам главата. Глава и главия! Браво, имам само една глава. Сам главата ще ме спаси, хора. Пак имаме закупима, нищо не. Сега сме с кой ли? Ние почти вече сме готови с всичко, бе. Първо нещо ме каза това да направим. Това показва. Качи едно видео. Ама тя иска в TikTok, аз не мога в TikTok. Не. Точно не. Не, може да дъхме до Умирай! Да не се връща. Не можа да ме оцелите. Хора, да не! Сега трябва да ме убият! Но той вече знае къде си. Аз не ще пуска. Хора, най-ще стъпи. Тук да седим и да победим. Като аз съм с 0. Хора, вече видеото е 19 минути. Не маш, правило. Това ми повтаря името. Видеото как пише Ангел на английски. Black Angel. Това написа черен ангел. Но аз бе съм черен ангел. Сега ще ви покажа. Мога да сега да си покажа.
Абе! Ето ме. Хора, ето ме. Аз сега гледам... О, не! По-хубаво го махна! По-хубаво го махна! Хора, убиха ме сега. Не знам. Не знам как ме убиха. Аз сме на трето място. Просто играем с... Ето. Хора, дано да сме стигнали бързо, защото... Ето тук, не ми харесва всичко хора от тук. И хора... Не знам сега какво да правим. Хора, така ще ме убият, като съм с най-якия скин. По-хубаво да съм с най-якия скин. Хора, абонирайте се за моя канал, моля ви се. Нека да събере 100 000 лайка. Айде, хайде. Какво, мамо? Не, бе, точно. Драко! Това не беше Рико. Аз казвам за моя герой да победи и не можах да му кажа. Аз ви казвам, защото с най-яките скинове винаги умират. Сега при той ми е як скин и сега пак ще стана умрел. Само дано да запиша видеото. Дано бързо да го запишем, защото може да ми откаже да ми... И после цялото видео да замине. Нали? Сам хора, молете се да... Не ме справи. Хора, ако гледате, значи видеото е качено. Хора, като сме на Иловите герои, ще спрем видеото. И ще имаме втора част. Ще имаме втора част чак вторник. Хора, чакайте видеото чак вторник, като сме довели лавите. Хайде! Сега съм с това. Екстра хът! По-хубаво да скин. Репо. Брат, какво означава репо, брат? Нищо не разбирам. Репо. Но искам да запиша видеото. Много искам да го запишем. Дано да се запиша. Ако не се запише на Пруше, направя ново видео на Майнкрафт. Сега представя си играм половината герой, после цялото видео ми подявай. Той иска да умре. О, кой ще убил? Не ме интересува, бро. Сори, бро. Ало, сори. Убихме си най-добрия приятел.
Където дойде па ни помогне да убиеме другия. Карл. Да, Карл. Хора, абонирайте се с камбанката, дайте по един лайк и да стигнем 16 000 лайка. И ако стигнем на 100 000 абоната, ще направя giveaway. Верно ще го изпратим на някой, където другите ми беха фейк. Защото искам да се виждам. Защото чучинчките ми казват какво да правя. Фейк неща! И хора, знам, че направим само фейк неща. Браво, бихме Рика. Хора, начин на втората част ще бъдем по-добре. What? Знаех, защото е холд, винаги е холд. Ние почти сме драпанали, ладно. Чакай. Браво, сме с Джак. Да, па хора, върнах с пинката ми, защото казах в петък ще качим видео. Я завършна и сега, да не ми вижда видеото. Това ми е вече първия герой. Вече бухме първия герой, ама ние вече се мъчим да уидаме всичко. На един път. Брат, че удраме всичко на един път. Ето, виждате ли колко е бързо? Вече ни напедва. Какво прави това? Хора, искам нещо да направя. Само 2 места да убием. И ако ме убият мене, последен, това е добре. Ето тук се е. Нямаш крало. Няма, какво става? По един лайк. Хора, дайте по един лайк, защото сме спечелили. На първо място сме. И сега сме с последния герой, хора. И ще направим на втори част. Хора, ама няма да бъде толкова рано. Чакай. Няма, ще бъде чак, когато си дойдем в училище. Ще бъде много страхотно там, защото там ще бъде един герой. Много хубави неща ще бъде. Хора, видеото почти е вече 30 минути. 5:29. Без да го гледам. Хомбачи! Китачка, ето ми крича. Ще направим китачки. Манда санто. Ела, гледа как се оцелва, не, аз да не оцелвам нищо. Айде бе, спри! Ама кой не гледа, не знам. Или гледат някой друг, не знам кой ме гледа. Хора, тук където видите окото и моя, не знам. Вече спрех.
каза да гледа. Защото сме така на един побърк. Ето, бихме го! Ето бе, тока, ето трябва да го един. Хора, бехме на второ място, пак сме добре и хора, това беше от мен. О, чакайте! Хора, това беше от мен видеото. Надявам се видеото да ви хареса и сега да отворим Star Drop Mythic. Хора, това беше заради вас. Нов скин. И чао хора от мене, обичам ви.